Здравейте! След успешния ден пак дойдохме тук да продължим да вадим злато. Ето, подготвил съм малко място за работа. Първо ще пробвам от вътрешната страна да знам дали се заслужава да се върви навътре в поляната. Започваме днешния ден, ще видим къде има злато, къде няма. И ще снимам да ви покажа. Определено има злато. Още не съм стигнал до дъното. Сега ще почистя драгичката и ще ви покажа какво има за сега. И продължаваме. Ето какво сме извадили за сега. Мисля, че е доста добре. Продължаваме. Ако извадим още толкова, ще е супер. Мисля да дълбая до дъно. Пак да видим. Защото предишния ден установихме, че златото е най-отгоре на хубавия материал. Но ще покопаем, каквото стане. Дойде края на деня. Нямам сили повече да копам. Приключваме. Ще правя второ почистване на драгата. Има злато. Това е голямото парченце. Не е от горния пласт. Ето тук го издънях до дъно. Дълбоко е около 50-60 см. И нямаше много злато, но голямото парче е от дълбоката част на реката. И този шарения камък, мисля, че около него се е задържала голямата златинка. Сега ще направя последното почистване за деня
И ще ви покажа легена. Това е второто почувстване. Мисля, че е по-малко от първото като количество. Но пък за сметка на това много добър къс извадихме. Дебеличко е. Остава да го съберем с материала от сутринта, да го почистя и да го измеря. Ще ви покажа като грамаж колко е. Това е златото от днес. Хубаво едро злато. Тези двете големи парченца и ето това е тук също е дебело. Са от материала, който е на дъното. Там няма много дребно злато. Точно за такива изненади ви говорех, че може да има по-надълбоко. Сега ще го очистя и ще го притегля, ще ви снимам колко тежи. Ако ви харесват видеята, абонирайте се за канала. Очаквайте следващото видео. Да видим, ще извадим ли хубаво злато. Струва ми се, че златото намалява, но ще се покаже като го скопаем.